Да, точно така. Вики, тук при мен вече и старшият треньор на Лудогорец Димитър Димитров. Господин Димитров, вашето мнение, оценката за това, което гледахме? И резултат, който не би трябвало да се получи на фона на показаната на терена. Положение имахме изключително много, особено в началото на втората част. Но видно е, че при нас има така физическо море, бих казал даже емоционално море. Но това не е оправдава с поведението, което показахме в последните минути гола, който допуснахме. Вината си е изключително наша и явно трябва да се работи изключително много в отношение на тактическата дисциплина на игрището. Защото такива груби индивидуални грешки, които станаха, се пуснаха, просто непростимо за отбор в класата на Лудогорец. Господин Димитров, да се фокусираме върху положителното. В началото на второто по време Лудогорец сякаш вдигна скоростта, създадохте повече положения пред съперниковата половина спрямо това, което гледахме през първото по време. Къде направихте разликата? Какво пипнахте, както се казва, на полувремето? Вижте, малко увеличихме скоростта в бързината на подаването, защото не искахме изключително бавно с много докосване, с много подаване. Приехме риска да играем един на един в ситуациите около 25 метра, там 30 метра, където играе линията на защита почти на Пирин цял матч. И се получиха нещата, видяхте колко много положения създадахме. Дарахме максимална ширина на атаката, което 16 крайни защитници, но пропуските, които направихме, ни решиха от така резултат успокоителен, с който, защото един гол нищо не значи. Видяхте от една атака и стана грешката в линията на защита. И допуснахме грешка, която за мен е непростима, пак казвам, за качеството и нивото на футболисти, които имах в Лудогорец. Факт е, че Лудогорец създаде достатъчно положение пред Благой Макенджиев. Всъщност, предполагам, че това е нещо, което ви радва оттам нататък, обаче дойдоха пропуските. Нещо, което сигурен съм пък, вие самия бихте искал да работите върху него. Вижте, да, пропуските са в част от играта, разбира се. Положенията създадаха, но мен ме притеснява горе до така поведението, в отношението, тактическата дисциплина на определени футболисти, защото отбор като Лудогорец трябва да има изчистени функции, да се знаят задачите изобщо, какво трябва да се върши, а не да се играе само, примерно, в едната фаза на играта, в другата фаза да се подценява, защото ще дойдат още по-сериозни противници в Лига Европа и там такова поведение ще бъде наказано. Спомнахте Лига Европа, няма как да избегнем тази тема. Вашия коментар за групата, в която се падна Лудогорец, изобщо съперниците? Моето мнение е, че е изключително сложен ковар на нашата група. Мисля, че даже от трета и четвърта урна се паднаха, може би, най-силните отбори в лицето на Хофенхайм и на Истанбул. Това е волята на жребия и трябва да се опитаме да играем и да се награваме с тези отбори. Имат огромна класа и огромно ниво, но, казвам, Лудогорец има самочувствие, играла и доказала, трябва да го покаже и сега. Господин Димитров, що се отнася до срещата днес, Светло Дяков бе оставен на резервната скамейка. Каква бе причината за това? Здравословен проблем или чисто и просто ваше решение? Просто ротация на състава, защото ви казах и ние същи хора играят, ние сме 16-17 човека. Дарахме му някаква почивка, това игра все пак е на 33 години, не може за 2-3 дена да играе няколко мача подред. Това беше основната причина. Ще има пауза в шампионата. Тя за вас обаче няма да е чак толкова дълга. Матч срещу Левски на 6 септември. Ще има ли допълнителни емоции у вас? Емоции винаги има. Допълнително не мога да кажа. Матч като матч. Разбира се, бил съм тренер на Левски. Сега защитавам интересите на Лудогорец. Да, ще има някакви нюанси в това отношение, но, пак казвам, за мен е матч като матч. Господин Димитров, желая успех. Всичко най-добро. Вики, това бе мнението на старши треньора на Разградчани Димитър Димитров.